парламентарните избори. Ми да, разбира се, след като всеки трети е употребил преференция, имаме толкова много размествания, 20 депутати влизат с преференции, 1017 от всички, които са се явили, са минали 7% бариера, и ако нямаше това правило първия да взима преференциите служебно на негласувалите, във всички случаи щеше да има доста по-различен парламент. Гражданите подкрепят и очевидно харесват тази възможност, което не е валидно за политическите апарати. Феномена 15-15 как може да бъде премахнат според вас? 15-15, ако има... Ние виждаме, че това не е толкова тежък феномен. Отчели сме, че между 11-12% са действителните гласове с преференции, в които съвпада номера на партията с номера на кандидата. Може да се премахне номерацията срещу партиите, която се поставя в ляво, и да има само, да има числа само, номера само в дясната част на бюлетината, и така ще отпадне всякаква възможност избирателя да гласува с 15-15 или 13-13. Просто няма да има номера от ляво, а ще има подредени по жребия, който е изтеглен от партии. А може би няма и нужда тогава от някакъв жребий, съвсем друг регламент. И ако имаме проблем с това, че може да има избиратели, които не могат да прочетат името на партията или коалицията, може да се мисли, това го има като практика в много страни, за логата на партиите цветни, които да се поставят пред имената на партии и коалиции, избирателя се ориентира по тях. Това изисква много сериозна информационна кампания, много по-силно ориентирана към избирателите. В български слове това не е така. Трябва ли да е задължителна преференцията? Нашия възглед е, че да. Това такъв вид избирателни системи има. Полша е такъв пример. Би могло да се премине, макар че аз съмнявам на този етап политическите партии да са готови за подобно нещо, но ако попитате хората на вън, със сигурност те биха одобрили тази идея. Бихте ли могли да предложите някакви промени в изборния кодекс, ако ви бъдат поискани? Поискани или не, ние промените сме ги предложили чрез гражданския борд, чрез обществения съвет към ЦИК също. Така че ние винаги сме участвали в консултирането на изборното законодателство с становища и позиции. И сме едни от най-горещите защитници на преференцията. 5 години продължава нашата кампания за това да има преференция, и най-сетне това се случи, но пък от друга страна има нова атака към преференцията. Виждате, че се очертава голяма коалиция за управление, едва ли ще има, но голяма коалиция срещу преференцията вече има. Благодаря ви.